Е, това тук е 8-ми парцел. Е, това тук е където бяхме миналата година с Стеви на кемпера. Тук е Силви на следващия и ние сме тук. Е, тук е колата. Чергата опъната да прави сянката. Лодките, дето още не сме успели да ги намокрим. Паркирана машината. Е там кухнята, масата, има място за всичко, голяма парцела, е там е хамака. Хладилника външния, е тук е Васето, добро утро, Васко. Добро утро. И голямата палатка опъната с сянката и отгоре всичко наредено.